Тази вечер в Патерински лайф отново ще говорим за апартамент гейт. Последният ден на Цветанов в парламента, но той ще остане почетен председател на парламентарната група и ще помага на председателят Даниела Дариткова. Ще чуем коментар на неговите колеги вице-адмирал Пламен Манушев и Александър Ненков, който пък беше свързан с скандалната поправка от 21 януари 2017 година, промени в закона за устройство на територия. Бил ли е притискан от Цветан Цветанов? Ще видим какво ни отговаря народният представител. Ще говорим и за коалицията ГЕРБ и СДС. Ще ви покажем едно архивно интервю на Александър Йорданов, който казва преди да започне работа 44-то народно събрание, че няма да има по-голям хоризонт от една година. Но едно са прогнозите в политиката, друго са реалностите. Вие ни гледате по канал 3 с уникалното репортерско реалити в петък. Съединението прави си от специалиста, сериозна конкуренция. Добре, добре. Виждаме. Виждаме тук нов политически проект. А сега се насочва към господин Александър Ненков да го видим. Господин Ненков, здравейте. Добър ден. Нов период в ГЕРБ. Госпожа Дариткова става председател на парламентарната група, а човекът, който с структурите, с диалога в парламента, господин Цветанов, вече извън парламента. Да, така е, но не мисля, че по това тази кадрова така промяна ще повлияе под някаква форма негативно за работата на Народното събрание. Мисля, че госпожа Дариткова има така сериозен опит и като житейски план, и като парламентарист, уважаване от всички наши колеги. И мисля, че всички я възприемаме като новия председател на групата. Не вярвам това нещо да повлияе. Напротив, даже някой път може да е позитивно, защото пък всеки човек си има, нали, плюсове и минуси. Достатъчно плюсове има тя, достатъчно диалогичен човек е, така че... Както каже тя, не мога да бъда господин Цветанов, дано да бъде себе си. Разбира се, нито един човек не може да бъде другия, нито аз, вие, нито обратното, така че всеки си има неговите качества. Тя естествено ще подходи така с нейните възможности, с нейните така разбирания. Разбира се, че няма как да бъде господин Цветанов, но пак казвам, достатъчно уважавана. И сред колегите видяхте, че и другите председатели на други парламентарни групи също така си казаха ласкаво за нея. Въпрос на време, според мен, естествено, малко да така да няколко дена да премине в своята роля, естествено, и да работи парламент така, както трябва да работи. Ама имам чувство, че магията на Родопите все повече запленява ГЕРБ като партия. Госпожа Караянчева от Кърджали, председател на Народното събрание. Госпожа Дариткова от Смолян, председател на парламентарната група. Значи тоя регион, освен че е магичен, трябва да го развиете и наистина да покажете българското и най-доброто като политика. Сега не знам дали регионалното разделение има някакво отношение, но вие виждате, че в ГЕРБ много жени всъщност са на много възлови кадрови така позиции. Това означава, че имаме способни жени, които могат да вземат такива позиции и могат да се справят успешно. Аз мисля, че не само госпожа Дариткова, но и други колеги, които от женския пол са достатъчно добре разпознаваеми, достатъчно така вече с достатъчен опит. Виждате кмета и на София, ако щете, виждате министри, успешни министри, така че ние разчитаме на жените изцяло. Не случайно има жени ГЕРБ. Казват обаче, че сега ще си проличи дали госпожа Габриел, ако остане водач, означава, че Борисов в крайна сметка е простил в някаква степен на Цветанов или ще има друг водач, който ще е различен от фаворита на господин Цветанов? Не. Трябва по никакъв начин да си правим илюзии, че Борисов и Цветанов работят някакси отделно. Всяко едно такова решение, естествено, е съгласувано между двамата, като разбира се има лидер, който накрая взима финалното решение. И не трябва да се поставя под съмнение това, тъй като видях, че последните дни така се прокарваше някаква идея за някакво разделение, вътрешни боричкания
Напротив, ГЕРБ винаги е била монолитна, монолитна партия. Даже смея да твърда, че много от нашите опоненти това винаги много ги е дразнило. Така че дали ще е Мария Габриел, дали ще е някой друг, всичко е под на някакъв разговор, на някаква преценка, кой би бил най-подходящия кандидат, защото изборите са естествено важни и тук няма място за... Те са много по-важни, отколкото така някакви вътрешни противопоставяния. Те са много важни и затова трябва да решението да бъде наистина обективно, а не субективно. Как обаче си обяснявате това смело интервю на Томислав Дончев по Българското национално радио, като каза, че това, което е направил господин Цветанов е укоримо и трябва да бъдат и той да обясни истината за това, което всъщност се е случило с апартаментите. Не, вижте, не намирам, сега откровено не намирам нещо притеснително на думите на господин Дончев, защото той какво каза? Той каза, че господин Цветанов трябва той да даде разяснение и на въпроса дали има щета за ГЕРБ, да, има щета. Няма как да няма щета. Целият този, цялата тази целенасочена атака, защото наистина имаше такава атака и няма кой да го скрие това нещо. И естествено, че и за структурите, и за обществото беше важно да чуе обяснението от господин Цветанов. Мисля, той вчера, там онзи ден, един час се обясняваше тук пред медиите, пое така някаква морална отговорност за това, че да, не е направил нещо незаконно, но както се казва, примерно, обществото очакваше нещо да се направи в тази посока и въпреки това не смятам, че това ще доведе до някакъв негативен резултат, тъй като пък ние сме поставили ГЕРБ, винаги сме поставили много високо летвата на така на моралните актове. Много наши колеги си заминаха не защото са виновни за нещо, а поради причина, че обществото очакваше те да вземат някакви мерки. Мога да ви дам много редица примери назад във времето. Само че ГЕРБ, това е разликата с всички останали, че ние не сме се вкопчили в някакви властови позиции и независимо, че не ни е приятно някой път, независимо, че не се чувстваме виновни за някоя ситуация, тази отговорност, защото аз мисля, че обществото очаква това от всяка една политическа партия, независимо дали управляваща или опозиция. Ето вижте в БСП, ако ми дадете един пример за някого човек от тяхното обкръжение, което по някакъв начин... Всичките ги защитите, да си... госпожа Нинова. Еми ето виждате какво каза вчера госпожа Нинова. След като изхвърли така достатъчно куп обвинения за Цветанов, за това, че фалшифицирал изборите, за това, че трябва да напуска политиката, въпреки че тя не е човека, който трябва да поставя някакви условия. Ако искат да работят, да работят. Хората са ги избрали да бъдат в парламента. Ако считат, че това е редно да не бъдат тук, това си е тяхно право. Но не може да постави условия, примерно Цветанов да напуска политиката. Откъде на къде? Коя е тя? Нали, но когато я питаха въпроса за Елена Йончева, откъде са нейните пари за нейните имоти, тя каза, това е друго. Всеки е невинен до доказване на противното. Преди една минута обвиняваш един човек, който не е направил нищо незаконно. И аз вярвам в това, че няма нищо незаконно, но същевременно, когато става въпрос за твой водач на листата, казваш, това било друго. Ама не е друго. Така че мога само да ги уверя, че винаги в ГЕРБ сме взимали правилните решения. Верните решения. И това, че другите са маскари, нас не ни оправдава. Да, просто и Борисов го каза, дали е законно или не, вече не ме интересува, защото то сигурно е законно, но морално не изглежда добре пред хората. Точно заради това господин Цветанов е предприел тази стъпка. Точно поради това да не остава някакво съмнение, че много обвинения, много грозни така епитети се използваха спрямо него. Една седмица, нали, това беше топ новина. Така че естествено, че самия той счита, че и така това, което и на нас на групата това ни разказват, в някакъв момент усещаш, че трябва да направиш някаква такава крачка, защото в противен случай ще страдат всички. Другите колеги също подаваха оставки, и Цецка Цачева, и някакви хора, двамата заминистри. И то не защото нещо са направили нередно. Не защото са направили нещо нередно, защото обществото по някакъв върма очаква това да се случи. Няма никаква драма от това, че председателят на парламентарната група на ГЕРБ ще напусне 44-тият парламент. Не са деца, имат глави на рамената. Просто ми е мъчно, че толкова добри неща направихме и цялата енергия, цялата гадост, която в момента ни удря, е за нещо толкова битово, толкова елементарно, гадно и ненужно.
Вижте, излязоха и магистрати, излезе Лозан Панов, неговата съпруга, председателят на Върховния касационен съд, и той си купил фирмен апартамент. Вижте, че ожесточеността и цялата ожесточеността беше насочена изцяло към господин Цветанов. Защото никой от тях, освен господин Цветанов, двамата заместник министри и Цецка Цачева, никой друг не реагира. Никой друг не реагира. Само че ГЕРБ е управляваща партия, носи отговорност за управлението на държавата в момента. Много позитивни неща се случват за държавата и не бива едни такива така, скандали да влияят на управлението на държавата. Това е смисъл да подадеш оставка, да се отпуши напрежението, да покажеш, че съобразяваш се с общественото така настроение, не си се вкопчил във властта, не е самоцел. Важно е ГЕРБ да бъде така монолитна структура, да се яви, да спечели изборите, да представи едни добри кандидатури за Европейския парламент, така с ясна визия. СДС ли ще бъдат тези кандидатури, господин Неков? Вие видяхте, че да. Вече има така номинация за Александър Йорданов. Това е право на СДС. Ние не сме в коалиция с тях. Нали? Не трябва да се поставя под съмнение това нещо. А знаете ли той колко много критикуваше ГЕРБ, наричаше премиера с човек, който има премиерска мимикрия и така нататък. И какво от това, като е критикувал? Никога това не е било проблем. Господин Йорданов, днес е един хубав ден за демокрацията. Дай така Боже. Ще се окаже. Дай Боже. Дали ще обаче 4 годишен мандата, ще издържат ли? Със сигурност няма да бъде. Защо така мислите? И защото имам опит парламентарен и той ми подсказва, че няма да бъде. Някъде в края на следващата година ще има криза и най-вероятно отново ще има парламентарни избори. Как си обяснявате обаче, че десните ги няма вътре в 44-тия парламент? Слаби политици, това е резултата от тяхната политика. Май си даваме сметка 27 години по-късно, че демокрацията е нещо сложно и май само определени принципи от механизма как функционира сме разбрали. Демокрацията е такава, каквато я правят хората, които участват в демокрацията. Това е българският народ. Този парламент е едно огледало на волята и на лицето на по-голяма част от българският народ. Гледайки неговата работа, поведението на народните представители, ние получаваме и една много точна снимка за същността на българския национален характер към момент. Последно, нещо за хората ще бъде ли направено или за хората вътре ще направят нещо за себе си? За хората, които ще бъдат вътре, със сигурност ще направят нещо за себе си. Самия факт, че в парламента влизат над 130 души нови народни представители, които те първа трябва да навлизат в работата, които те първа трябва да работят за хората и за ползо родо, ми се струва, че те, докато се научат, ще се изпокарат и ще се отиде отново на избори. Много важно е сега още в първите дни, дай Боже да направят правителство, да погледнат към тези енергийни проблеми на страната, към наистина високите сметки за горива и за ток и за вода и прочее в България, защото другото, обещанията за по-високи пенсии и заплати, то е някъде в бъдещето. А това, което сега още могат да решат, то е, може да стане буквално и следващия месец. Добре, да си пожелаем хубав ден. Благодаря. За демокрациите и светли бъднини. Александър Йорданов, предаването Патарински лайф. Разбира се, нещата се случват, когато се говори за демокрация, но това е един сложен процес. Останете с нас. Когато се минава някакво ниво на противопоставяне, да. Но когато критикуваш един човек, това не означава, че ти непременно не признаваш пък позитивните страни. Самия Александър Йорданов даже мисля, че в едно интервю също казва и в полза на пакета Макрон. Където реално, ако се замислим обективно, той също има своите позитиви, защото той е направен в полза на, на самите водачи, повече, отколкото в полза на фирмите, но има, нали, разбира се, проблемни неща, които на нас не ни харесват и сме абсолютно против. Така че това, че някой има някаква критика, това е правото на всеки да има собственото си мнение. А и е право на СДС, все пак сме решили, че заедно ще се явиме на тези избори, правото е те да си излъчат техния кандидат, който счита, че би им донесъл най-много така позитив, най-много гласове. Ние сме членове на Европейската народна партия и двете формации. Колегите, които ще бъдат избрани, ще влязат в Европейската народна партия. Така че абсолютно разбираемо и няма никакъв проблем, че Александър Йорданов се изказвал негативно по една и друга тема.
Добре, мисля ми попитам, как коментирате това, че и вас ви вкараха в едни атаки, в един сценарий с промяната на ЗУТ от 21 януари 2017 година, че Цветанов ви заръчил, вие не сте направили предложение, пък то било в полза на Артекс, пък вчера видяхме ДНСК и другите. И всъщност, аз много ми беше интересно, тъй като и го дам на това, че просто атаката беше към Цветанов и нищо друго не беше толкова от значение. Независимо кой какво обяснява. Аз опитах да обясна мотива всъщност на законопроекта, който сме внесли тогава. Той е изцяло насочен в полза на общините и на държавата, на големите инфраструктурни обекти, които в годините поради редица обжалвания, поради трудност за взимане на оценката за въздействие на околна среда, се бавят с години. И тези големи инфраструктурни обекти преди по закон трябваше на всеки 5 години да бъдат презаверявани техните строителни разрешения. Това, което ние приехме, просто за тези обекти, най-големите, първа и втора категория, да важи 10 години, да. За да може да имат повече спокойност, повече предвидимост и поради обективни причини, тъй като че и с европейско финансиране, да не се поставят под риск тези обекти. Аз и до ден днешен твърда, и мисля, че го обясних много ясно, и вчера също ДНСК потвърдиха моите думи, защото те казаха така, че сградата според тях е законна, защото поради закона, който ние сме днес, няма ретроактивно действие. Те се водят по предишния закон. Да. И по предишния закон, тъй като имат изменения в инвестиционния проект, това, което разбрах вчера от господин Нестров, шефа на ДНСК, тъй като те в съответния така период са направили промени в инвестиционния проект, считат, че тяхното строително разрешение е валидно. Началникът на ДНСК, архитект Иван Несторов, бе категоричен, че оценката му стъпва изцяло на закона за устройство на територията. А съгласно разписаните текстове, няма основание на този етап строежът да се счита за незаконен. Според Несторов, разрешителното на сградата в Лозенец било валидно до 2023 година, а не до 2017. Архитект Здравков, според него, казва, че сградата е изгубила правно действие, тъй като разрешението за строеж е едногодишния срок вече с всичките удължавания до 11 месец 2018 година. Аз съм съгласен с него. Но има и практика на Върховен административен съд, че с всяко допълване на разрешението за строеж автоматично се удължава и срока на разрешението за строеж. Последните две проверки на сградата са направени през последната седмица, на 20 и 26 март. Те са показали отклонения от инвестиционния проект по две направления, а това застрашава фирмата строител от глоба, варираща между 30 и 100 хиляди лева. Предвидените автомобилни платформи, които ще трябва да осигурят ползването на подземните нива, които са гаражи, не бяха изпълнени като отвори в една стомадовитонна плоча, която е с дебелина около 30 см, която е носи на себе си почти цялата сграда. Носимоспособността е в случая много сериозна. Въпреки заключението на ДНСК, последната дума по казуса със строежа на небостъргача ще има Софийския административен съд. А докато делото не приключи, ще бъде спрян строежа само на онези части от небостъргача, където са констатирани нарушенията. От ръководството на ДНСК уточниха, че за разлика от главния архитект на София Здравко Здравков, те не са получавали заплашителни SMS-и от фирмата строител Артекс. Именно тя се оказа в основата на големия скандал с апартаментите, придобил известност като Апартамент Гейт. Но ретроактивно действие на закона никога не е имало. Даже в преходните заключителни разпоредби ясно е казано, че всичките започнати процедури се довършват по досегашния ред. Целта на законопроекта беше защита на големите инфраструктурни обекти на никой друг. И нито имало някакво отношение с Артекс, нито някакъв натиск, нито каквото и да било. Законопроектът беше разработен заедно с Министерството на регионалното развитие. Общините искаха това нещо да се случи, защото касае и първостепенната улична мрежа, регионалните депа,
инфраструктура, свързана с газопреносна мрежа, с електропреносна мрежа. Това беше така и мотива за написването на този законопроект. Даже всъщност строителите искаха от тяхното становище и по-ниски категории да бъдат, да важи този 10 годишен срок, но ние се ограничихме само до тези първа и втора категория. Даже мисля, че един колега там от една асоциация точно това обясни, че всъщност те са искали да трета категория, които са така обикновените блокове и строежи да бъдат в тези 10 годишни период, но всъщност ние не го възприехме, само за най-големите го оставихме. Какво е, господин Ненков, че семейство Мирянови всъщност искат и в политиката да дават апартаменти на политици и на висши магистрати, защото знаем, че те пък са кумове на Лозан Панов и на неговата съпруга. Предполагам, че ако си направим една по-така дълбока проверка, ще видите, че оставете ги Артекс. Да. Всичките големи строители, когато става въпрос сигурно и за известни хора, за журналисти също, за спортисти, предполагам, че също им дават преференциални цени, което до някаква степен е пазарна икономика, тъй като пък и може да читаме, ако примерно един известен спортист примерно дойде във вашата сграда, да живее в вашия блок, който сте построили, това все пак е и реклама за самата компания. Имидж. Разбира се, така че все пак живеем в някаква пазарна икономика. Ето, виждате, обяснението за Лозан Панов беше това, че те може, даже един коментатор каза, че може и да го подари. По принцип да, може. Но въпросът е, че за едни някакси е голям проблем, за други не се оказва такъв проблем. Проблемът е, че когато си политик, трудно може да докажеш такива доходи, защото всичко ти е на светло, на Сметна палата и когато изведнъж излязат едни... Вие вярвате ли, че господин Цветанов е направил нещо с ясно съзнание, че по някакъв начин ще наруши закона? Аз лично да ви кажа, не вярвам. Той е направил замяна за два апартамента, за други два апартамента и е доплатил. И цената, която всъщност се реклами, която се така коментираше, не е толкова ниска. Ставаше въпрос за около 1500 евро. Вчера госпожа Менда Стоянова даже в едно интервю много точно направи такъв разчет. Така че цената не е, напротив, съвсем пазарна е. И когато някоя фирма примерно ви направи някаква отстъпка, няма нищо лошо в това. Между другото, от труд са направили едно разследване, видях, което показва, че всъщност договарянето в него няма нищо незаконно. Разбира се, вие представяте ли си председател на парламентарна група на управляващото мнозинство, а и който и да било, нали, и толкова пък публична фигура, с ясно съзнание, че естествено тази информация, първо, че е публична, второ, че той нищо не е скрил, трето, че така ли е, че предполага, че в някакъв момент това ще стане така публично достояние, е с мисълта, че го прави на пуп на всичко и едва ли не това ще доведе до това напрежение, което се създаде. Аз лично не вярвам, че той е достатъчно, това означава, че трябва да си много наивен, за да мислиш, че... Може би трябва да взимате примери... Ще направиш нещо незаконно и някак си така ще мине между капките. Може би трябва да взимате примери от премиера Борисов, който си живее в бащината къща в Банкия, не го интересува имот на Латинка, на Елемак и така нататък. Вижте, всеки се, разбира се, преценява сам за себе си и може да носи отговорност. Аз мога да нося отговорност за моите действия. Така. За други действия не бих искал да нося отговорност, но съм сигурен, че в случая с господин Цветанов наистина се преекспонира толкова темата. Може би не се харесва на голяма част от обществото или някак си остава някаква съмнение или нотка и поради тази причина той и ГЕРБ включително понесахме много сериозна, така, много сериозна щета. Много сериозна щета, защото предстоят ни тежки битки. Естествено, Цветанов беше така мотора, двигателя и на парламентарната група и не само. И беше човек, който умееше да ръководи и да форума балансира. Да, не само за кворума, да се опитва да търси компромис. Да, също с хората, не само с малката коалиция, и дори с ДПС, с Воля. БСП ги изключва, защото те никога не са търсили компромис или някакво обединение около някакви важни теми. Те са, нали, на принципа, ако не сме ние, никой не трябва да бъде. Нали, това си е тяхно право, но Цветанов умееше да търси, да намира някакъв баланс между всичките различни интереси. Светна ли тази синя лампичка, това за което говореше Борисов? Много ви обичам, но БСП с тия корумпирани политици ни доближават и трябва, както се казва, една активация да се случат и в редиците, и във всички вас и да започнете наистина, както се казва, да не той шампионски дух, да не ви главозамайва и победи от изборите. Вижте, много хора от нашата партия по предпоследните години продаваха оставки. По една или друга причина. Кой е виновен, кой не е виновен, но подаваха оставки. В политиката това е най-прекият начин да понесеш някаква отговорност. За някакво действие, което дали законно или не,
води до някакъв негатив. Това е закона Борисов. Най-малкото съмнение и вън от партията. Че, дали е синя лампичка? Ми, тя синята лампичка винаги си е светила. Ако ви дам колко хора през годините са напуснали политиката, точно поради тази причина. Но това според мен е правилният принцип. Независимо от всичко. Да, боли. Много боли някой път. Но в крайна сметка човек трябва да е готов, когато се занимава с политика, когато иска да управлява, когато иска да е истинно отговорен и да прави добри неща, трябва да знае, че някой път трябва да направи крачка и назад. Това е принципа на ГЕРБ и винаги сме го спазвали. И докато го спазваме този принцип, ГЕРБ ще бъде наистина водеща политическа сила. Защото, пак ви казвам, вижте от другата страна какво имате. Вие имате примерно една втората голяма по големина партия, която никога до този момент, аз не си спомням, някой да е поел отговорност за каквото и да било. Морално, неморално, законно, незаконно. Не съм аз съдник. Не искам на тях да им да съда някой колега за нещо, дали е виновен или не, но в крайна сметка ние реагираме и аз мисля, че хората това възприемат позитивно. Реакция. Боли, за нас вътрешно много ни боли, за Цветанов със сигурност, но играта е такава. Или я спазваш, или поддържаш някакво високо ниво на морал, или просто хората те наказват на следващите избори. А напуска ли Цветанов политиката или ще търси реабилитация? Защото това е много важен въпрос, защото той сега няма как да осъзнае нещата. Няма как да напусне политиката, а и това, че той остава като заместник председател на партията, е изцяло вътрешно политическо решение и тук няма никакво отношение към неговата, той вече не е на държавна позиция, не е парламентарист, така че той няма как да напусне парламента и аз вярвам, че той ще утрои своите сили в желанието си да подготви структурите, партията, председател и на предизборния щаб, ГЕРБ да даде най-доброто от себе си за следващите, а и за по-следващите местни избори. Както каза госпожа Дариткова, той е почетен председател на парламентарната група. Разбира се, и той има уверението от него, че той постоянно, когато е тук в София, във вторник ще присъства даже нашите групи, за да може да координираме. Без координация между партията, между парламентарната група, между общините, трудно може да се... Много трудно се управлява на тази машина и трябва да има човек, който да е тази спойка. Мисля, че господин Цветанов ще изиграе тази роля, както винаги го е правил. Добре, благодаря ви за това интервю. Хубав уикенд и на вас. Александър Ненков в предаването Пътенински лайф с важен анализ и с важните теми, които разбира се вълнуват ГЕРБ. ГЕРБ са ранени, но трябва да излязат по-силни. Синята лампичка вече е светнала, а вие ни гледате по канал 3.